и ротация според Денков трябва да се случи, за да продължи да се изпълнява управленската програма. Още обаче подробности в новините. Сега поглеждаме към войната между президента и парламента, образно казано. Конкретно, ако трябва да кажа, между Пеевски и президента Румен Радев. Говореше се за през последните дни за едни касички в президентството. Господин Кеш, господин Магницки си размениха остри реплики, президентът и Пеевски. Участваха в тази дискусия и от БСП, които пък представиха сигналите, които са пуснали до момента по отношение на служебните правителства на Румен Радев. Какво се случва обаче, като теглим чертата? Докладът с сигналите за корупция, свързани с президентството, вече е изпратен на прокуратурата. Това съобщиха от МВР, без да дават подробности, тъй като информацията е класифицирана. Става въпрос за сигнали, постъпвали от 2021 година до 2022. И през вчерашния ден се чуха критики към държавния глава, че подготвя политически проект, докато все още е президент. Да видим обобщението и очаквам тук при мен говорителят на служебните кабинети на президента Румен Радев, Антон Кутев. Няколко дни след сигналите на ДПС срещу президентството, МВР излезе с резултати. Касае деяния, свързани с корупционни практики, злоупотреба с власт на лица, които са свързани или по някакъв начин ги свързват с администрацията. А председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски отново разкритикува от кулоарите на парламента. Хубаво е да сменим надписа. Няма смисъл да пише президентството, бе, ако трябва да пише политическа партия 3 март. Въпреки че от президентството отрекоха подобни твърдения, и останалите политически формации в парламента разкритикуваха. За пътя на Куприната или Купринката ние говорим доста отдавна. Още от предното народно събрание тогава не се обръща голямо внимание, прокуратурата не обръща голямо внимание. Сега вече това стана интересно. Президент, действащ президент, няма право на такъв тип дейност, и основаване на партии. Самия той намекна за това, негови съветници се изказват в тази посока. Да, президента готви поредната своя партия. По никакъв начин не се чувстваме заплашени. Още повече, че цялото това нещо в момента като че ли отчаяно се опитва да внуши на българския народ едно единствено нещо. Няма алтернатива. Темата от Брюксел коментира премиерът Николай Денков. Това, което би ме притеснило, ако се окаже, че това е партия, която се оглавява буквално или не директно от президентството, защото това вече би било пряко нарушение на Конституцията. Министър-председателят коментира и предстоящата ротация в управлението, като обяви, че разговорите вървят конструктивно и промените в Министерския съвет ще бъдат ограничени. Не на това мнение обаче е останалата част от управляващото мнозинство. Колегите малко самоуверено почват да мислят за ротацията. Много от министрите не си гледат работата, се превърнали в партийни секретари, обикалят регионите. Сега чувам за едно подготвяне пътуване до Щатите, което не виждам никаква логика в него. 15-20 дена преди смяната на управление в случая на премиера, недоговорени министри. Това, което виждаме, е така един доста сериозен опит да се усуети възможността за директни контакти между мен и хората, с които работя, и Съединените щати, което, разбира се, няма как да стане. За новините на Нова, Мариана Турманова. И така, Антон Кутев вече е тук при мен. Познавате го и като активен политик, но и като говорител на служебните правителства на президента Румен Радев. Здравейте, добре дошли, господин Кутев. Здравейте. Как определяте и бихте нарекли това, което наблюдавате като първо политически престрелки? Ще стигнем и до доклада с сигналите срещу служебните правителства и президентството, образно казано. За мен прочит е ясен. Аз отдавна си говоря, вече от половина година казвам, че 24-та година ще бъде годината на разместването на партийното, специално партийния модел ще се промени, защото тя политическата криза отдавна, но сега ще си проличи кризата на партийния модел и той си личи. Просто в момента структурираните партии, които скоро бяха структурирани, сега са деструктурирани, защото се разпадат, усещат този разпад и започват да действат, според мен, френетично. Просто... Защо към президента обаче? Ето, това е един въпрос. Добре, разпадат се, но защо насочват тази енергия към... Защото единствената альтернатива в момента е президент. И защото президент има 40% рейтинг, той е единствения политик с позитивен рейтинг. 36%, 52% недоверие според тренд. Според тренд, аз гледах едни преди прием от 20-тина дена, където беше обратно и той беше с позитивен рейтинг. Така или иначе, той обаче с най-големият рейтинг. Също него, примерно сега, Делян Пеевски стои, Делян Пеевски има 6%, Корнелия Нинова има 8%. 6 и 8, Делян Пеевски, Корнелия Нинова, които заедно в момента работят срещу президента, обаче не прави 14. 6 и 8 прави 6 само.
Тук обаче можем веднага да се загледаме в фигурата на президента и през изминалите години. Вчера имах такъв разговор с политически наблюдатели, които направиха извода, че толкова ниско доверие президент български не е имал. Това абсолютно не е така. Това абсолютно около 80% така се движили като, не, като не, доверие. Не, това абсолютно не е вярно. И ако направим справка назад, съм убеден, че това няма да е така. Да не говорим, че в момента, пак казвам, няма политик с толкова висок рейтинг като президент. И то при положение, че всички работят срещу президент. В смисъл леви, десни, средни, всички работят срещу президент. Казвате, насочват... И той въпреки да. Това има най-високия рейтинг. Казвате, насочват политиците в момента тази енергия негативна към президента, защото виждат, че той е единствената алтернатива. Защо? Заради вече ясните сигнали и постъпки за формирането на нов политически проект, който да се слави с подкрепата, увенчае с подкрепата на президента, защото президента като надпартиен няма как да оглави такъв, такъв проект, освен ако не напусне не, не, президентството. Това... Или заради нещо друго? Това, което виждаме, е коалиция на страха. Тук не става дума за някакви, защото той президента не е направил никакви реални действия за да прави проект. Всъщност, ние, те действат срещу него, защото ги е страх. Имаме а не запазено, той прави. Запазено име. 3 март. Ма те ти много Лечева. Ясно казва, че се разпуска. А професор Маринов, който е съветник на президента, също имаше интервю и тази седмица в Здравей България. Отпреди седмици също заяви в едно друго интервю, мисля, че пред Радио Фокус, че се подготвя нещо подобно и защо не да не се превърне в президентска формация. Няма, вижте, никой, аз ви гарантирам, познавайки добре президента, работил съм за него и с него много време, ако някой ще обявява проект на президента, ще го направи президент. Няма го направя нито аз, нито Сашо Маринов. Тоест, днес ни казвате, че президента, по ваше мнение и познанство на ситуация, картина с президента, няма да има такъв проект. Не, казвам, че ако ще има проект, ще го направи, ще го обяви той, а не друг, че в момента такава обява от страна на президента няма и че цялата коалиция срещу президента, състояща се от Корнелия Нинова, Делян Пеевски и още няколко човека, всъщност всички в политическия спектър, но водени от Корнелия Нинова и Делян Пеевски, всъщност това е коалицията на страха, защото те виждат собствения си разпад и виждат единствената алтернатива в негово лице. Тоест тезата тук е всички са маскари. И понеже за едни няма съмнение, че са маскари, всички си ги знаем те, че са маскари, сега дай да вкараме и другите в маскарите, защото това е най-полезно. Като кажеш всички, вече като оплескаме всички, тогава дете се вика, единия не е чак толкова маскара, има обаче, защото има други възможности. Има обаче нещо друго. Казвате, президента, ако ще прави партия, той сам ще обяви. Но той не може, защото е противоконституционно. Президентът не може да оглавява точно политическа така. Проект. И затова стигаме до абсурда. И затова се стига до тези спекулации за проект, който да черпи подкрепата на президента, но да бъде оглавен и състава му да е от други хора. Ние сме разумни хора. В смисъл, аз видях вече няколко пъти как едни проекти излизат. Защо ги е страх от президента? Ами защото включително проекти като ПП, които президента не е подкрепил ПП. Нито президент е подкрепил български възход. В началото сякаш имаше такива белези. Не, ето виждате сега, вие казвате, в началото сякаш има се. Да. Какво имаше? Кога излезе президент и каза, аз подкрепям Кирил Петков за министър-председател? Ми напротив, от самото начало той беше въздържан, след това стана категорично против. Е, тогава Нинова стана и каза президента, ако ще подкрепя, продължаваме промяната Демократична България, Кирил Петков и Асен Василев му бяха служебни министри. Ама това са били служебни министри. Ето това се опитвам да кажа, че всъщност през цялото време на това хора се катерат по гърба на президента, използват неговия, защото аз също като вас смятам, че успеха на ПП беше благодарение на това, че те бяха служебни министри. Ако те не изхождаха от позицията си на близки до президента, те никога нямаше да дойдат на власт и никога нямаше да правят успешна политическа партия. Успешна, колко успешна, те първо предстои да видим. Но и те, и генерал Янев, който аз много уважавам, но който също направи своя цялата си партия и целия си възход на гърба на президента. И това, че даже хора, които той не ги е подкрепил, защото той нито ПП е подкрепил, нито български възход реално, с нито едно свое действие. Няма изказване на президента, в който той да подкрепя ПП. Обаче те му се катериха на гърба и без неговата подкрепа успяха да станат министър-председатели. Е, оттам идва страха. Ами ако ги беше пък подкрепил, ами представете ли си, ако пък беше оглавил движение? Защото всъщност, ако говорим реално, начина по който може президентът да реагира с движение, не е като направи поредното прокси. Ако иска президента да управлява държавата, трябва да си направи партия, да зареже президентството и да управлява. Това, което го кара, сега Делян Пеевски вика, аз искам да те видя на терена на изборите. Ама чакай, той Делян е закъснял. Той президента два пъти се явява на най-големите мажоритарни избори. Президентските другото, и два пъти ги печели. Печели и с подкрепата и на ДПС. Точно и така. На Демократична Ама България, Делян Пеевски, като искаше да го види на терена на изборите, че той не се кандидатира за президент.
А може и да се кандидатира, знае ли човек? Защо може да не се случи? Може да се кандидатира. Да, аз ще го призна. Да, той може да се кандидатира за кмет на София. И между другото, прозвуча като хипотеза в студиото ни от Антон Станков, че тази словесна престрелка може да означава, че Делян Пеевски може пък да се кандидатира за президент. И какво според вас ще стане, като се кандидатира не знам, за президент? Ще видим. Колко се... А ако се кандидатира, аз между другото, той може да се кандидатира за кмет на Пазарджик. Аз лично смятам, всякакъв мажоритарен избор може да предприеме Делян Пеевски. Да. И аз ви гарантирам, че на село да се кандидатира за кмет, пак ще загуби. В смисъл, не, селото може да го купи. Обаче за областен град и за София и за президент ще загубя, а не ще загубя, ми ще изкара 3%. Той затова не се кандидатира. И сега този човек, който, за който всъщност имаме Магницки. Разбирате, това е театър на абсурда. Самел Бекет според мен за това е писал. Значи човека, при който имаме реално действаща присъда по Магницки, той в момента обвинява... Говори за касички в президентството. Така, обвинява в корупция президента, без да вади никакви доказателства. Същия този човек, нали, призовава президента да един вид дела се премериме на избори. Ама той президента се вял два пъти избори, тебе те нямаше. И те нямаше, защото загубиш. И като теглим чертата, всъщност какво е това? Абсолютно. Личностен сблъсък ли е Пеевски Радев или е... партийния разпад, за който вие говорите, и страха от единствената алтернатива, цитирам отново вас от президента. Форма, това е някаква форма на обществено оглупяване. Защото го търпим. В смисъл, няма логика в това. Няма логика човек с 6% рейтинг да иска да се бори с 40% легитимно избран. Ама виждаме какво се случва в парламента. Всъщност, ние говорим тук вече за ГЕРБ, СДС, продължава промяната Демократична България, но и Движението за права и свободи е ключов партньор на властта в момента. Така да е, точно да. За това говорим, така е. Движението за права и свободи без да е... Значи се получава някак. Да бе, получава се. Аз нямам съмнение, че се получава. Казвам, че е абсурдно. Казвам, че това е точно комедията на абсурда. Господин Кутев, извън политическите въпроси в това оня каза този рече и така нататък, съжалявам за начина, по който се изразих, имаме доклад, който стигнал до прокуратурата с конкретни сигнали за корупционни практики, цитирам, и злоупотреба с власт, цитирам вътрешния министър. Mm-hmm. Вие сте бил там в президентството, има предвид, не в президентството, и в президентството сте бил като съветник, но и говорител на всички кабинети на президента Румен Радев. Не, на всички, само на последните четири, на успешните четири. Ами първия, 12 май, 16 септември, 21-ва, да, втория на Стефан Янев и на Гълъбдонев. Да. Какъв е този път на копринката? Какви за тези корупционни практики? Аз мога ли да попитам какъв е този доклад? Значи има доклад. И, да, кажете какъв е този доклад. Не, Нинова направи брифинг с всички сигнали, които... Нинова е направила брифинг за това, че те били подавали сигнали до прокуратурата, обаче прокуратурата нищо не била свършила. Сега, дай да се разбереме в кой определя всъщност в държавата. Имаме конституция. Нинова е председател на политическа партия. Така. Парламентарно представена. Тоест, тя би трябвало да познава Конституцията. Значи, нашата Конституция, кой определя дали има нарушаване на закона или не? Прокурора, нали така? И след това съдията. Така. Прокурора предлага, съдията определя. Значи, де били подали сигнали в прокуратурата и прокуратурата... Което имат право. Да, и прокуратурата нищо не била направила. И добре, а какво да направи? Кой определя дали има вина? Корнелия Нинова или прокуратурата? Прокуратурата е казала, че няма нищо. Или съда е казал, че няма нищо. Сега, разбирате, аз пак ви казвам, театър на абсурда е това. Това е Южен Юнеско. Значи, Корнелия Нинова обвинява Крум Зарков, даже не го и обвинява, защото реално в сигнала, който е подава, няма обвинение към Крум Зарков. Обаче медиите, на които Корнелия Нинова плаща, обвиняват Крум Зарков в корупция за някакъв си договор, който някъде е минал. Аз познавам и Корнелия Нинова и Крум Зарков. И ви казвам, че Крум Зарков, цялото ми уважение към него, е инфантилно честен човек. И когато Корнелия Нинова обвинява Крум Зарков в корупция, своя съпартиец, своя заместник дълги години, това е трагедия, не е комедия на абсурда, не е театър на абсурда, това е трагедия на абсурда. Това е толкова глупаво, че нямам думи да го обясна. То е глупаво като политическа позиция. То е невярно фактологически. И тя излиза и вика, ма ние сме подавали сигнали. Ама чакай сигнали. Знаете ли колко сигнала мога да подам в рамките на днешния ден срещу Корнелия Нинова? Колко? Примерно за това, че не си е плащала найема на Позитано. Не го е плащала от години. Мога ли да излезе сега и да подам писмен доклад до прокуратурата, че Корнелия Нинова от 7 години или от 5 години, откакто е председател на партията, не е платил един лев на областно управление на държавата за найема на Позитано? Това продължава ли? Ми продължава. Сигурни сте в тази информация? Поне продължаваше до преди 6 месеца, когато може да го проверя.
И съм убеден, че не го е платила сега, но до преди 6 месеца тя не го беше плащала с години. Добре, това значи ли от тук нататък, като подам аз сигнал, отива в прокуратурата. Прокуратурата казва, има нарушение, няма нарушение, има престъпление, няма престъпление, като има престъпление, го праща в съда. Имате ли информация за извършвани проверки в този ред на мисли от прокуратурата над служебните правителства, не, които сте били? Те са длъжни да проверяват. Няма нищо лошо в това. Защо всеки може да подаде добре, сигнал? Господин Кутев, става. Как да кажа, може би странно недоумява човек, когато активно започна да се говори за евентуални корупционни схеми, влияние с власт, злоупотреба с власт, а отговора няма нищо. Защо всички говорят за това? Защо стана нарицателно това за пътя на, Копринката? Не, не, не е станало нарицателно пътя на Копринката. Пътя, то всички не стана... в момента политически представители от парламента така използват като нарицателно. Въпрос е, да, те го използват. Точно така и това иска да кажа, че то не е станало, направиха нарицателно. Да, какво за вас означава този път на Копринката? Ами не, питайте на тия, които го използват, какво означава. Аз достатъчно много вече коментирах и моите лични впечатления от Копринков. Аз съм работил с Копринков, познавам го отпреди Румен Радев да спечели първия си мандат като президент. Аз, пред мен, Копринков никога не е направил нещо, с което да нарушава законите или морала на държавата. Аз съм го познавам го добре, виждам се го, пред мен не го е правил. Дали го е правил пред други, не знам, но пред мен не е. Това е моето лично впечатление, което мога да споделя. Оттам нататък, какво има в предвид някой под къп пътя на Копринката? Ами има закон. Значи, когато имаш сведения за корупционни практики, в каквито обявявате Копринков, ами подаваш ги в прокуратурата, която е направила БСП. Прокуратурата ги преглежда. Между другото, казва, има последните дни не се артикулират директно към името, с подсмихване и с така, това нарицателно се значи, целта всъщност е да се окаже, целта е всичките са маскари. Тоест, маскарите викат всички сме маскари. Това е цялата работа. И понеже имат само едно място на съпротива и това е президентството, затова това, което направиха преди това с Пламен Узунов, където последователно седяха и обясняваха как Пламен Узунов е някакъв страхотен мошенник, нали? И как накрая влезе специално специализираната прокуратура влезе в президентството да разследва Пламен Узунов. Накрая се оказа, че няма нищо срещу Пламен Узунов. Това е с решение на съда. Съда казва, че няма нищо. Нали? И по този начин темата, нали, отпадна. Сега споминахме на Копринков. Като удариме Копринков и като една година се разхождаме с Копринков, ще минеме на някой друг. Защото не мога да удариме директно президента, затова биеме по хората вътре. И понеже Копринков е човека, който върши ужасно много работа в президентството, аз пак казвам, аз не съм адвокат на Копринков. Ако има нарушение, което Копринков е правил, да си го провери прокуратурата, да си го даде в съда, да се получи присъда и оттам нататък да се действа. Но ти през цялото време да прехвърляш вината на цялото нещо върху Копринков, защото видиш и той... Каква власт има Копринков? Копринков е съветник, секретар на президентството. Той няма власт извън президентството. Ама той бил някакви схеми за точене пари. Не бе, парите се точат от изпълнителната власт, не от президентството. Президентството е институцията с най-ниския бюджет от всички тях. Обвързва всъщност служебните кабинети на да, Румен Радев. Да, точно нали? Така. Ама те служебните кабинети, един я беше 7 месеца, другия беше 10 месеца. През другото време, когато не са служебни кабинети, са редовни кабинети. Що се занимаваме с Копринков, който е секретар на президента? Ако, аз пак казвам, ако има решение на прокуратурата и на съда да се занимаваме, ще го осъдим, Копринков ще го затворим, имате ако има. Имате ли опасения, че всъщност този скандал, който започна от единствено словесни престрелки, обаче достигна до формата доклад, изпратен към прокуратурата, не могат да дадат повече информация, защото тази информация там е разписана в този доклад е класифицирана според закона, да доведе до наистина някакви правни последици за един или друг. Имате ли опасения, че наистина може да се стигне до разкриването на някакви корупционни схеми? За мен доклада до прокуратурата има смисъл, ако знаеш, че има действие. Смисъл. Виждаш, че някой увредил интересите. Ама не, нали седиш и обясняваш как Копринков нещо направил. Каквото и да не, или примерно, Крум Зарков бил подписал някакъв договор, ама той този договор не е изплатено нищо в него. Ама то минало през 20 съдебни инстанции. Няма резултат. А моят случай е по-друг, примерно. Аз, когато подавах сигнали през 21-ва година, подавах сигнали срещу това, че милиарди са платени за магистрала Хемус, стана същото. Влезе това в прокуратурата. Прокуратурата се ослуша, каза, че няма нищо по този въпрос. Само, че през 24-та година, сега сме февруари 24-та година, магистрала Хемус я няма.
Значи имаше сигнали. От една страна сме в същата ситуация. Подадах сигнали за това, че са дадени милиарди напред, заобикаляйки обществените поръчки, без да има гарантиране на договорите и така нататък. Прокуратурата се услуша, тогава водена от Гешев, каза, ами ние не сме забелязали нищо нередно в тази работа. Ето го е, в тази ситуация. Какво мога да кажа аз? Мога ли да кажа сега, че тук те се... Не мога, мълча си. Обаче мога да питам къде е магистрала Хемус. Защото това е обществения въпрос, той не е личния. Къде е магистрала Хемус през 24-та година? От 1 до 9 лот трябваше част от тях да бъдат приключени през февруари 24-та година, т.е. сега. А там има места, на които не е започнало строителството. Тоест, когато говорим за обществения интерес, трябва да говорим през фактите на обществения интерес. Не през личността на Копринков или на който и да било, включително не през личността на Делян Пеевски. Защото тук мен тази личност не ме интересува, която и да е тя. Въпросът е дейността на един или друг, колко засяга обществения интерес. Интересуваме дали сме дали милиард и половина в момента. Ето ви тема, която много държа да повдигна. Дали ли сме милиард и половина за магистрала Хемус? Дали сме. Имаме ли готова отсечка? Нямаме. Добре. Господин Кутев, на финала. Последен въпрос. Връщам ви към прословутия нов политически субект, който се очаква да излезе на хоризонта. Вашето мнение, отново да преповторим, че такова нещо с подкрепа на президента няма да има. Не, аз 3 не мога март. Да кажа. Аз пак ви казвам, че не. Вижте, 3 марта е ясно. 3 март практически се разпусна преди 2 месеца с една пресконференция на Петър Витанов. Да, но в края на миналата година вече е с запазена марка името от Весела Лечева, това, която че... също беше част от служебните кабинети на президента. Това, има запазена... някакви предпоставки, които още повече внасят размисли дали това няма да е проект, който президента ще подкрепи. Това, че говорихме. Да, президента ще обяви да проект сам. Ако някой смята, че някой друг ще обяви проекта на президента, да знаете, че няма да стане. Когато президента и ако президента реши да обяви проект, той ще го обяви сам. Дайте да не търсиме поредния проект някъде другаде. Когато той реши, ще го направи. Ако реши, защото пак казвам, президента, всички виждаме, че има нужда от нов проект. Всички виждаме, че ще има много нови проекти през тази година и те ще избоят. Наясно сме, че човека с най-голям рейтинг в държавата може да създаде най-силния проект, заради което ги е страх от него. Въпросът обаче е, че той в това време е президент. И той е човек институционален. Пред него стои въпрос. От едната страна стоят един куп хора, които казват, давай бе, прави може проект. Може зад кулисите да се случват нещата. Ама защо трябва да се случват зад кулисите? Аз не познавам президента като човека, който да иска да го прави. Напротив, той през цялото време се опитва да прави всичко на светло. Може да засвидетелства своята подкрепа към тази политическа формация. Ама и нито веднъж не го е правил до сега. И да не противоречи на Конституцията. Там е работата, че нито веднъж не го е правил до сега. Всеки път му приписват проекти, които той не е подкрепил. Добре. Той не иска да го прави. Ако реши, ще го направи сам. Нужда от проект има. Дали ще го направи, ще реши той. Но така или иначе, тези всичките, които лаят срещу него в момента, върват надолу. Дали той ще направи проект или не, това няма да помогне на онези, които в момента на коалицията между Корнелия Нинова и Делян Пеевски. Коалиция, виждате. Еми, специално по този въпрос, да. Благодаря ви, господин Кутев, за това участие. Уважаеми зрители, продължаваме с реклама.